Госпожице Паунова, по отношение на политиката и на бизнеса, модерна Европа от какви жени се нуждае? Модерна България, Европа се нуждае точно от тези жени, с които има голямо удоволствие днес да се запозная и да поговоря, от жените, които са създали това обединение на жените в бизнеса в България. Имаме нужда от ентусиазирани, ярки примери, от жени, които са осъществили своята професионална кауза и дори са я надминали. От примери на жени, които работят със сърце, работят с ум и така успяват да обединят и да заредят още много други хора, които да се присъединят към тяхната кауза. И тогава тя наистина става една успешна кауза. Какви са политиките за равнопоставеност на половете на Европейския съюз и как те се прилагат в България? Що се отнася до представителството на жени в бордове, Европейския съюз би искал да вижда повече жени в бордове. България мисля, че е един много добър пример на европейската сцена, където имаме много успяли жени менеджери, имаме жени на ръководни позиции в европейските институции, каквато е госпожа Кристалина Георгиева. Тя е зампредседател на Европейската комисия. И тук е много важно да се каже, че само когато си активен, когато си добър професионалист, тогава действително успяваш и получаваш тези позиции. Те не са дадени, защото идват от една страна или от друга страна. Те идват на базата на много професионализъм, на опит и доказани качества. Имаме редица жени министри, имаме кмет на София, госпожа Фандъкова, председател на Народното събрание. На ръководни институционални позиции имаме наистина много добри примери, които да могат така да представят на обществото, че всъщност не само в бизнеса, но и в институциите залагаме на жени с явен мениджърски опит. Наскоро организирахте голяма конференция "Моята мечта за България", която се проведе в Европейския парламент и събра страшно много млади и успели българи. Кажете ни, как можете да си сътрудничите вие заедно с Съвета на жените в България, които също си поставят за цел да развиват млади и талантливи хора на колкото се може по-високи мениджърски позиции? Ние днес видяхме, че сме самишленици в общи каузи. Една от тях е образованието, другата кауза е насърчаване на предприемачеството, на стартиращите компании, на подобряването уменията на средния мениджмент, на предоставяне на повече умения на жени, които искат да се развиват в бъдеще в мениджърски позиции. Решихме, че ще работим заедно по нова стажанска програма, която Съвета на жените в бизнеса ще започне, където и ние ще можем да предоставим малко повече подкрепа, не само що се отнася до европейските практики, и също така за европейските ценности. Ще искаме да си говорим с тези стажанти, които ще се включат в една такава бъдеща програма. Госпожице Паунова, преди седмици вие спечелихте една от големите награди на Европейския парламент за най-добър млад новодошъл евродепутат. Кажете ни, моля, с какви качества и с какви умения една жена може да успява на такива високи позиции като вас и кои са качествата, които ви помагат вие да изпълнявате успешно работата си като евродепутат? Много е важно да умееш да работиш в екип, да умееш да работиш със своите колеги, които са от много държави членки, защото за да спечелиш тази награда и не само за да бъдеш успешен в това, което правиш, ти трябва да комуникираш с всички твои колеги от останалите 27 държави, както и от своята държава, и да осъществявате работещи политики за всички 500 милиона европейци. Ако нямаш възможност да работиш с тях и няма разбиране между тях, няма да бъдат успешни и твоите политики, защото работата в Европейския парламент, ние работим като един отбор, като един екип. Ако сам искаме една инициатива да я придвижим, ще бъде трудно, защото когато гласуваме, гласуват 751 евродепутата. Ако само ти гласуваш за твоята инициатива, тя няма как да бъде приета. Това е едно от нещата, но мисля, че много е важно да бъдем позитивно настроени, да вярваме в успеха, да вярваме, че той е възможен, целеустремени, и да искаме да променяме към по-добро, защото винаги можем да надграждаме на това, което вече сме постигнали. Благодаря ви за това интервю и успех на вашата важна мисия в Европа. Успех на всички жени в бизнеса, в политическия сектор, на всички българи. Успех!